Това място събира в себе си над 50 години архитектурна история. Открийте познатия Пловдив. Разположен на северния бряг на Марица от 40-те години насам, Панаирът винаги е бил лице на България пред света. През 50-те водещият стил е социалистическият реализъм. През 60-те и 70-те – модернизъм, а през 90-те следват най-различни постмодерни експерименти. В края на 80-те входът на Панаира получава нов облик – по-висока и монументална кула и мозайка на Меркурий, римския бог на търговията. Днес Панаирът е истински град в града, с улици, площади, пластове от различни съвременни епохи. Бъдещето на Панаира днес е несигурно, но архитектурната и културната му стойност са неоспорими. Запознайте се с общо 60 забележителни обекта от новото архитектурно наследство на най-стария жив град в Европа. Още за новото ни архитектурно наследство можете да намерите на nan.bg и профилите ни в социалните мрежи.